Амин. Слава Тебе, Царю Небесни, утешителю души истини и живенеси, и с тя изпълняваш гробището и жилите подателю. Прилися ли се в них, очисти от всяка скверчи, и спаси блажен души наша. Свети Боже, свети кретки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети кретки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети кретки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и вовеки веков. Амин. Пресветая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наше. Свети, посети и изцели немощи наши. Имене Твое го ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и вовеки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесе, и да светится име Твое, да прийде Царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим, и не введи нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Яко е царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа ни пресно, и во веки веков. Амин. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и патнем пред Христа Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Благослови, душо моя, Господа, Господи, Боже мой, Ти си дивно велик със слава и види, че си облечен, Ти се обличаш със светлина, като със дреха. Простираш небесата, като шатра, и градиш над водите Твоите горни чертози. Правиш облаците своя колесница, шествуваш върховете ни криле. Ти правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци, свои служители. Ти си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навек. Покрил си я с бездна, като с дреха води свет на планините. От твоята заплаха те бягат от гласа на твоя гръм, бържат, минават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил, да си тури определ, които няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините между планините, като ти боят всички полски зверове. Дивите осли отоляват жаждата си, при тях обитават птици небесни среди. Возвах глас шести, Господи, возвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, возвах к Тебе, услыши мя, вот ми гласу моления моего, негда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи, да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяни рокому хею жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Извели из темницы душу мою,
исповедати ся имени Твое. Победо имея Христе, Юже нада на крест воше леси, да вот ме смерти сенящия воскресиши собою, я же в мертви свобод, источай живот от своего света, се сильне спасе помилуй нас. Мене ждут праведници, донде же воздаси мне. Днес Христос смерть поправ, якоже рече воскресе, и радование ми рода арова, да взизи ва источниче жизни неприступни свете, всесилне спасе помилуй нас. Из глубини возва к Тебе, Господи, Господи, Тебе, Господи, сущаго по всей твари грешника молбежим на небеси сам жив. Во аде поправеси смерть во глубини морския, там рука Твоя владико, к Тебе прибегаем, Тебе припадающе молимся, воскреси из мертвых, помилуй нас. Да будут уши Твои немнущи гласо моление моего, крестом Твоим, Христе, хвалимся и воскресение Твое поем и славим. Ты Боже, Бог наш,
разве тебе и много небе ми. От стражи утрения, аж тебе законие назреши, Господи, Господи, кто постои ти, ако тебе очищение ест? Вино благословяще Господа, поем воскресение Его. Крест бо претет пеби смертию смерт погуби. Имене ради Твоего, Господи, потерпетя, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Слава Сине Твоей, Господи, яко празднене си държаво и мощта го смерти обнови. Крестом Твоим даруй нам живот и нетление. От стражи утрения до нощи, от стражи утрения до бывает Израиль и на Господа. Ребро прикоснося все блаженне владичнюю, добрих постигали си крайнейше, яко Богу баводи, оттодо почерпане си источник благи и жизнь вечную, и напоил еси иссохшие сердца неведением божественного боговедения, источая догмати апостоле тому. И ако утверди се мил, и ако Господа милости много в Него избавление, и Той избави Израиля от все беззакони Его, верним неверствием Твоим, верним известили си, яко Бога и Господа се я твари, начен богословити, плод понесша го на сради земни, и креже и смерт претерпевша го, и произзение гвоздей, и вопием ребар прободение, от ниже жизнь почерпаем апостоле тому. Хвалите Господа все езици, похвалите Го все люди. Тома чудни и источник от верзе догматов, владико богомудрим,
ребро бо прикоснувся Твоему, со гободейство, со щастви, со губи ми подобно научився и возопи. Ты Бог мой, си владыка, ты и Господь слави, мене ради подбив. Слава глашести, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко слуга слова и не изреченного во пошления Его глубину мудрости почерпал еси и тому апостоле тростию Бобо креста возводняй из глубини пренести души олови и вреси и от нього же мреже Твоих догматов все просветил, эси все пленною и светом знания и надеян помрачения души просветил еси. Тем славе Христове светло наслаждаяся, того моли помиловати души наша. Благослови, Отче, вечерния вход и нине и присно и во веки веков. Амин. Кто тебе не облажит пред святая Дево, кто ни не воспоет Твоего предчистого рождества. Безлетно бот Отца воссияви Сине единородни, той же от Тебе чистия пройде неизреченного плода.
естеством Бог си. Естеством бив човек нас ради. Небо твоё лицо разденями, ново твоё естество неслитно познаваями. Того моли чистая, це блаженная, помилуватися душа. Облече се Господ силу и препояса ся. Господ во царися, плепот облече ся. И бо тверди всеренною, яже неподвижиця. Господ во царися, плепот облече ся. Паримиите, първа паримия. Из първото послание на светия апостол Йоан на четение, което е било от начало, което сме чули, което сме видяли с очите си, което сме наблюдавали и което ръцете ни са попипали за словото на живота и животът се яви и ние видяхме, свидетелствуваме и ви възвестяваме вечния живот, който беше у Отца и се яви нам, което сме видяли и чули ви възвестяваме, за да имате и вие общение с нас, а нашето общение е с Отца и Неговия Син, и Исуса Христа. И това ви пишем, за да бъде радостта ви пълна, и благовестието, което чухме от Него и ви възвестяваме, е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, си реч в греховете, ние лъжим и не постъпваме по истината. Ако ли ходим в светлината, както и Той е светлината, имаме общение един с други. И кръвта на Иисуса Христа, Неговия Син, ни очиства от всеки грях. Премудрост. И с съборното послание на светия апостол Иаков чтение. Да внимаваме. Иаков, раб на Бога и на Господа Иисуса Христа, праща поздрав на 12-те колена, които живеят пръснато, смятайте го за голяма радост, братя мои, когато паднете в разни изкушения, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда търпение. Търпението пък нека да бъде съвършено нещо, за да бъдете съвършени и цялостни, без никакъв
недостатък. Ако ни някому от вас не достига мъдрост, нека да поиска от Бога, който дава на всички щедро и без укор, и Бог ще му даде. Но да проси с вяра и никак въобще да не се съмнява, защото който се съмнява прилича на морска вълна, издигана и размятана от вятъра, такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа Бога. Човек двоедушен във всичките си пътища е неуреден. Униженият брат да се хвали със своята висота, а богатият да се хвали със своето унижение, защото богатия ще премине както цвят от трева, изгря слънце с жегата си и изсуши тревата. И цветът ти улетя, и хубостта на нейния изглед изчезна. Тъй ще увехне и богатият в своите пътища. Блажен е он човек, който търпи изкушение, защото след като бъде изпитан, ще получи венеца на живота, що Господ е обещал на онези човеци, които го обичат. Премудрост. И съборното послание на Свети апостол и Юда, чтение. Внимаваме. Юда, раб на Иисуса Христа и брат на Якова, до призваните, осветени в Бога Отца и запазени от Иисуса Христа, милост вам и мир и любов да изобилва. Възлюбени, като имам голямо усърдие да ви пиша за нашето общо спасение, счетох за нужно да ви пиша и помоля да се подвизавате за вярата веднъж завинаги, предадена на светиите, защото са се вмъкнали някои човеци, чието осъждане е отдавна предназначено, нечестивци, които обръщат благодата на Бога нашего в разпътство и се отричат от едничкия владика Бога и Господа нашего Иисуса Христа. Искам да ви напомня, макар да знаете вече това, че Господ, като избави народа от египетската земя, погуби от после уния, които не вярваха. Ангелите пък, които не опазиха своето началство, а напуснаха жилището си, запази във вечни окови в мрак за съда на Великия Господен ден. Както Содом и Гомора и околните градове, които по същия начин като тях блудстваха и налитаха, на друга плът станаха за пример с това, че бидоха наказани с вечен огън. Също тъй ще бъде и с тия, които, бълнувайки като насъне, сквернят плътта, презират началниците и хулят властта. А Михаил Архангел, когато се препираше с дявола за Моисеевото тяло, не посмя да произнесе хуна присъда, а рече: Господ да ти забрани. А тие хулят това, що не знаят, което пък по природа като безсловесните животни знаят, в него се разтляват. Горко им, защото тръгнаха по Кайновия път, защото се хвърлиха в користната заблуда на Валаама и загинаха в упорството Корево. Те са петно на вашите вечери на любовта, като пируват с вас и без страх се гоят. Те са безводни облаци, носени от ветрове. Те са есенни дървета, безплодни, дваж умрели, изкоренени. Те са свирепи морски вълни, които разпенят срамотиите си. Звезди скитници, за които мракът на тъмнината е навеки запазен. За тях е пророкувал и Енох, седмият от Адама, като казва: Ето, иде Господ с десетки хиляди свои свети ангели, за да извърши съд над всички и да изобличи всички нечестивци между тях за всички дела, които са извършили с нечестието си и за всички жестоки думи, които са изрекли против него нечестивите грешници. Те са роптачи, те са недоволници, които постъпват според своите похоти нечестиво и в беззаконие. Устата им произнасят надути думи и за облага биват ласкатели. Но вие, възлюбени, помнете думите, които апостолите на Господа нашего Иисуса Христа предрекоха. Те ви говореха, че в последно време ще се явят подигравачи, които ще постъпват според нечестивите си похоти. Те са човеци, които се лъчат от единството на вярата. Те са душевни и нямат дух. А вие, възлюбени,
като се назидавате в през светата ваша вяра и се молите чрез Дух Свети и запазвайте себе си в любов Божия, очаквайки милост от Господа нашего Иисуса Христа за вечен живот. И към едни бивайте милостиви с разсъждение, а други с страх спасявайте, като ги изтръгвате от огън и като ги изобличавате с страх, като се гнусите от дрехата, която е осквернена от плътта, а на оногова, който може да ви запази от прегрешения и да ви постави пред славата си непорочни в радост, на едничкия премъдър Бог, нашия Спасител, чрез Иисуса Христа, Господа нашего, слава и величие, сила и власт, преди всички векове, сега и всякога, и във всички векове. Амин. Господи, помилуй. Господи, всевидя, волю не знаш, молим ти се, услиши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, велице милости Твоей, молим ти се, услиши и помилуй. Господи, помилуй. И ти молим се, облуди, тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже, на отците ни, хвално и прославено да името ти повеки. Амин. Да бъде Господи милостта ти над нас, поред както ти се уповаваме, благословен. Воскресението е Христе спасе, ангели поют на небесе и нас на земни сподоби. Чистим сердцем Тебе славити. Брата, брата, сокрошив медная и берей, адови сотри, яко Бог всесилен. Роче ловечески, патчи воскресиле си, сего ради, и ми согласно вопием, воскреси из мертвих, Господи, слава Тебе. Тления нас древняго Христос исправити хотя, на кресте пригвождается и во гробе полагается. Его же мироносите жени со слезами искако плачуще глаголако о винам спасе всекако изволил ли си во гробе целитися целимися же хотя како краден биле си. Како преложил сјаје си, кое же место твое живоносно е сокрително, но владико јако обештал сјаје си нам јависја, и отоли от нас риданије слез, плачуштим сјаже им, ангел к небо зопи, от плача преставше апостол мрците, яко воскресе Господ.
Миро ми даруя, очищение и велию милост. Распнися, яко восходене си Христе, и сме погребение Твои плениви. Тридневен воскресене си, яко Бог со славою, миро ви даруя, безконечною жизнь и верию милост. Слава глашести, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Божественный, я видя Христови мудрости, омни показався си кратстир, пастир, а таинственно тому апостоле нем же верник души веселяться. Божественною помрежею дока люди возвлекали си из глуби отчаяния, прем же от Сиона, яко река благодати шелеси, Твоя источающая Боже, догмати Божью твар, тем с Христовим страстем подобяться, вребра пробуден билеси во мрак вшет не тления, того моли спастися душа нашим, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Тореци, избавите мой пречистая Христос Господ, и с Твоих лжецем прошед мя обокися, первия клятвия дама свободи, тем же Ти все чистая, яко Божий матери жей деве, воистинно вопием немочно, радуйся, ангельски, радуйся, владичице, предстата свои покрове и спасение души наши. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що се приготвя пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ, Израиль, свети и Боже, свети и крепки, свети и безметни. Воля Твоя, яко на небеси и на земни, хлеб наш насущни, даж нам днес, и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим, и не введи нас в мое искушение, но избави нас от лукавого. Яко е старство и свой слава, Отца и Сина и Святого Духа, и ми присно, и на веки веков. Ангельски
гробе Твоем истрегошти, о мертвеша, и стояше Мария во гробе, и што ж ти пречиста го тела Твоего, пленил ле си от неиско, сився от него, сретил ле си Дево, нароя живот, воскреси из мертвих, Господи, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, апостоле святи и тому, моли милостивого Бога, да прегрешени оставление подаст душам нашим. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Благословенную на реки Твою, Матер, пришеле си на страст волним хотением, во си явна кресте, зискати хотя дама глагол ангелом, с радойтеся мне, яко обретеся, погибшая драхма, вся мудре устроиви, Боже наш, слава Тебе! Господи, помилуй! Господи, помилуй!